На газ тръгва. Ясно се сгонява. Това с бъде тези гуми слаби, брат. Тръгва с толкова много газа да се набере малко. Ти попсуваш едно място, той не може да набере. Иво, спри, засили от поляната. Още назад дай. На буксуване стига добре, тя не може да набере. Тук не може да сили хубаво, бе. Да. Тук е мокро. Тя е тук подскача и вече не може да бере нагоре. Пробвай отдалеч да я засилиш. Още по-отдалеч. Трънчко, тук своите гуми ще излезеш обаче. Какво трябва да изляза? Батка, засилка нямаш. Разбра ли сега, що трябва гуми? И гуми. Тук не може да се изкува. По-далеч трябва, долу в поляната. Ама няма тя подскача и стои. Да, бе. Трябва засилка. Ма сте черна трънка, не се заби някакво от гумата. Няма да стане. Ето там пробай. Там покрай дървото. Там покрай дървото, дай газ. Засили. Тук покрай дървото направо нагоре. Засили, инерция да имаш. Най-голяма фигала. Ще влизам в колата, сега не можа да разбера. После ме лав на гребаря, това ли истински офроуд? Метър по-напред ти обаче. Сега там бавно две строги. Къде тръгна това? Обаче на къде тръгна, там я кара. Много. Не е бори много. Всички няма да сгубят, всички няма.
Курва! Курва! Няма точно там. Край. Не е лесен път от чурпан. Ама някой може да претраквали като ми фърли. Камънте. А, да. Той заради ти не мога качи. Камънте и пастървата са вътре. Ясно няма стане нашата работа. Опипа старвата с камъни, бе. Разбрали гумите. Да говори ли турбото? Гумите. Викам, който е лошо от отракани от задите камънче, кой знае как се разкрива. Гумите разбрали сега за какво служат. Ето е офрода. Усмихни се сега за камерата, тук компанията види. А, тъй.